За най-красивото и младо семейство специално оригинално отличие Соня. И за нашето братче, за Калин руската ракета. Соня Мари моме, убавам девойко. Vamos a mi peaje, a la luz pensamos ese. Sonia Mari moме, убавам девойко. И от младоженците заличи Соня. Сипни ми винце, да пия девойко. Сипни ми винце, да пия Оличо и Соня, паро сега ми е тернеги за младоженците, за чорбажите, за сватовете. Специално отличие Соня за младото семейство, за чорбажите, за сватовете и за всички гости. Вижте ми, майчо, армаган, иска приличо каова. Вижте ми, майчо, армаган, иска приличо каова. Дали да ода, иска при Соня да ода. Дали да ода, иска при Соня да ода. Отлично и от неговата шефка, от Соня. Специално поздравяват младоженците, още 50 точки и още едно изпълнение. Кате са Беханко, Чинавко. Личо, Оханко на тегилта тук. За Личо бригадиро, 50 точки, Каро Ханко, скъпи гости, те канифтуме но Ханко на 14 керол виявате печаяки, капале каперо ресторанти. 50 точки от Ханко, за бригадира за Личо и за бригадирката Соня. Още качо, още клачи мелодия специално. Таро Личо обригадири и шефка и Соня. Еко тришка. Ankara'da yedim taze meyveyi, boşa şiirmişim. Чека Зара, само отлично бригадиро и от шефката Соня за младоженците.
шампиони! Во право Роханко, во комшија, 50 точки за оркестра, за младоженците, за чорбажиите, за сватовете и за Личо бригадира на Роханко. За Соня. Anamın oğlu boş, beni neylesin? За най-готиния бригадир, специално и за шефката Соня! Хайде, машино, за бригадирката Хари Саловарвани! 1, 2, 3, 4, 5! Браво! Личо, това е със само право. Айде, следва